В продължение на няколко седмици говорим за времената, нали така? Говорим за сезоните и вярваме, че в различно време Господ прави различни неща. И казваме, че винаги е момент, в който ние трябва да имаме мъдростта и водителството от Господа, в който да разпознаваме сезоните, в които живеем, да разпознаваме времето, в което ние живеем. Говорихме за 10 девици, говорихме за Йосиф, говорихме за времето, в което трябваше да настъпи нещо, което беше специфично за тях. И тогава видяхме как тези хора са успяли чрез мъдрост да вземат от Господа и да влизат в този сезон. Така че вярвам, че за нас, колкото ние сме заедно като общност, като църква, като тяло, като организъм, толкова и сме индивидуални пред Господа. И вярвам, че всеки един от нас, както стоейки пред Господа като тяло, толкова стоейки пред Господа индивидуално, като личност, като единица. И вярвам, че това за нас е от изключително голямо значение, ние да разпознаваме времето, в което ние живеем. Всеки един от нас има различен период, различно време, различен сезон. Означава, че някой от нас е във време на изпитание, по някой път от нас е някой, в който има най-добрия сезон в живота си. Някой от нас са във време, в което имат толкова силен огън вътре в себе си, който гори и си казва, това е моят момент, в който аз се приближавам на Господа. И често пъти това е сезон, в който ти имаш желание да четеш, да пребъдваш, да се молиш, да постиш. Има моменти пък точно обратното на това. Има моменти, в които нито ти се чете Словото, нито искаш да се молиш, нито имаш желание да идваш за църква, нито имаш желание да имаш някаква инициативност и така нататък. И това е не защото това се случва така, а това е защото има времена, сезони и време в живота ни, в който ние трябва да разпознаваме и да действаме съобразно сезона, в който ние се намираме, понеже това е от изключително голямо значение за нас. Много е важно, когато ние разпознаваме даден сезон в живота ни, да търсиме Господа, да търсиме присъствието и мъдростта на Господа, понеже за всеки един сезон има специфично действие и отношение на нас самите към Господа. И когато ние не разпознаваме в сезона, в който ние се намираме, ние не знаем как да действаме спрямо сезона. А сезонът е изключително голямо значение. Когато ние преминаваме през трудност, да знаем какво Бог иска от нас, защо преминаваме през тази трудност, защо преминаваме през изпитание, защо, какво се случва с нас тогава, когато ние не можем да четеме, не ни се чете, не можем да се молим или не можем да правим каквото и да е. Или обратното, тогава, когато ние успяваме да чуваме толкова силно и ясно гласът от Господа и усещаме толкова голяма близост по някой път с Господа. Това е момента, в който ние трябва да си кажем, Господи, какво да направя, защо, какво се случва с мене, какво се случва в този сезон. И в рамките на няколко седмици аз опитвам да ви помогна да разпознавате тези моменти в живота ви, като видяхме няколко примери. Така че тази сутрин, това, което аз искам да проповядвам или по-скоро да получавам, вярвам, че произлиза от водителството на Господ от миналата седмица и това е нещо, което пастор Сара по време на хваление освободи. И това, което тя каза по време на хваление е, че Господ е този, който ни потиква към това ние да постиме. И ние започвайки да постиме периодично, искаме от тук насетне да правим точно по този начин, да постиме всеки месец и да стоиме всеки месец в молитва. Започвайки да постиме, ние разбираме, че това е потик от Господа към нас, към църквата. И когато ние постиме и се молиме пред Господа, има смисъл в това, има значение. И това, което всъщност миналата неделя пастор Сара каза, тя спомена, че Господ ни води в това ние да се молиме. Вчера, когато дойдохме тук на църква, Стела също ми каза, че стоейки в една конференция, в една зала пълна с хора, аз споменах думите, които казах, трябва да постиме. И вярвам, че се намираме в този сезон, в който ние трябва да постиме пред Господа и да стоим пред Господа. Много от нас не разбират какво означава пост. Много от нас не знаят как да постат правилно и когато говорим за пост, никога няма някакъв кълъп, в който ние да съчетаваме нашето мислене, нашето разбиране за поста, да кажем, това е поста, който ние трябва да правим. Ние, говорейки за поста, възникват много въпроси в нас. Как да постим, кога да постим, колко време да постим, кое е правилно да постим, трябва ли това да ядем, трябва ли това да пием, трябва ли онова да направим, трябва ли 5 да правим, 6 да правим, 10 да правим и така нататък. Но винаги смятам, че постът не е толкова еднообразен, колкото ние си мислиме, а постът е различен. Постът има различен пост в различно време с различни неща, така че когато ние постиме пред Господа, ние трябва да усетиме, да разбираме и да вярваме как ние трябва да постиме. Затова аз тази сутрин искам да кажа няколко неща относно поста.
защо трябва да постиме и как ние трябва да постиме, като в това кратко получение, в което ще предавам тази сутрин към вас, наистина ще се опитам да ви мотивирам и да ви насърча, за да разберете, че постът не е просто отделено от храна, а постът е един много важен сезон и важно време в живота ни, в който ние трябва да влеземе в пост. И влизайки в пост, ние разбираме, че постът е моментът, в който ние отключваме Божието сърце и Божието намерение към нас. Един казва амин. Постейки пред Господа, ние не просто се отдалечаваме от храна, нито просто влизаме в някакъв режим на диета. Нали? Ние, постейки пред Господа, вярваме, че ние променяме сърцето на Бог и помагаме на Бог Той да работи в животът ни. И знаете ли, когато ние постиме, много е важно да разпознаваме времето, в което ние постиме. Какво искам да кажа? Искам да кажа това, че постейки, ние трябва да бъдем водени в пост. Това е нещо, което ние трябва да усещаме вътре в нас. Така че вярвам, че постът трябва да бъде да бъдем чувствителни към това да постиме. Да постиме пред Господа, защото постът не е нещо, което ние избираме дали да го правим или не. А постът е задължение на всеки един християнин. В Библията имаме описани няколко вида поста. Няколко вида поста, които е като личен пост. Това е времето, в което Библията казва, нали, когато постиш, когато молиш, нали, влез във вътрешната си стаечка, или когато, нали, правиш нещо, единия да не знае за това какво правиш, какво искаш и така нататък. Това е личния пост, в който аз вярвам, че всеки един от нас трябва да има този личен пост. Тоест, личен пост е времето, в което, нали, защото Библията казва, когато го правиш, омъжи главата си, нали, помъжи лицето си и така нататък, за да не те разбера другите, че си в пост. Нали, само Господ, защото казва, наградата ти не е от хората, а от Господа. Това е личния пост, в който ние постиме, и това е моето отношение спрямо Бога и затова не трябва да знае никой. Okay? Аз влизам в този пост, защото съм решил да се посвещавам на Господа. И наградата, която търся от Господа, нали, по време на този пост, тя не е дадена от човека. Нали, често пъти хората, ние искаме някой да ни поощрява за това, което правим, и често пъти, влизайки в пост, ние искаме хората да разбират, че ние сме в пост. Така, той е много духовен човек, пости много често, нали, или прави каквото и да е. Не, личният пост е между теб и Бога и никой не трябва да знае за този личен пост. Освен тези, които са женени, партньорите им трябва задължително да знаят за този пост. Особено когато постят в по-дълго време и идва вечерта, в която те трябва да се легнат заедно на едно легло. Защото нито съпруга трябва да бъде причината, поради която двамата трябва да прекратяват поста. Втория вид пост, който, нали, има няколко вида поста, е провъзгласения пост. Това е общия пост. Ние в Библията може да видим в цялата Библия, не само в Новия Завет, но и в Стария Завет ние можем да виждаме, че има провъзгласен пост. Това са били царе, това са били свещеници, които, когато са изпадали в трудни ситуации и време, те са провъзгласявали пост. Т.е. това е пост, не който те лично са влизали в пост, а това е пост, който дори цяла нация, имаше моменти, в които нация е влезнала в пост. Те са карали нациите, те са карали хората, те са карали израелтяните да влизат в пост, защото това е бил моментът, в който те са разбирали, че това е бил ключът към промяната, това е бил ключът към освобождението, или това е бил ключът към разни неща, в които те са били в разни ситуации. Естир също е човек, който обявява национален пост. Преди да влезне при царя, това е един момент, в който обявява национален пост. Има един пост, който също се нарича традиционен пост. Не знам колко от вас имате традиционен пост, нали, като личност, и колко от вас участвате в такъв традиционен пост, но ние като църква имаме един традиционен пост и това е всяка неделя от първия месец, от първата неделя на месеца, ние имаме традиционен пост, или по-скоро служителите, то по принцип е за цялата църква, но ние го обявихме за служителите и също така е свободно всеки един от вас като част, като член от тази църква да влезе в този пост. И това е традиционен пост. Там нямаме нужда, нали, ние се припомняме от време на време, но знаем, че когато е първата неделя от месеца, ние трябва да влезем в пост и това, за което ние постим за църквата. Тук пак не е нужно просто да кажеш, това е поста между мен и Бог, нали, а това е постът, който е общ пост. Постът, който ние провъзгласяваме за това да го правим заради църквата. И в този момент ние, търсейки Бога, ние го правим чрез пост.
Нали, това е традиционен пост. Аз дори в живота си съм имал традиционен пост, в който съм казал, искам да постя 2 пъти на седмицата с Господи. Един дълъг период от време аз съм постил по 2 пъти в седмицата в пост. Или някой може да пости всяка седмица, или някой може да пости в месеца 1 път или 2 пъти. Но това е нещо, дори постът трябва да бъде целенасочен. Нали? Аз когато казвам, че трябва да бъде под водителството на Господа, не означава, че не трябва да бъде дисциплинарно. Винаги правилата, нали, ако мога така да се изразя, винаги правилата, дисциплината, която ние си поставяме сами на себе си, ни помага ние в един момент да държиме някаква линия на нещата. Нали? Тоест това се нарича себеуправление. Когато ти поставаш някаква цел в живота си, казваш, аз ще постя 1 път всяка седмица. И когато ти се придържаш към това, което казах ви, че тази сутрин няма да проповядвам, искам да ви получавам, защото повярвайте ми, темата за поста е толкова благословена за нас. Когато ние се научим повече да се молим и да постим, ние ще спестяваме купища, редици, безсънни нощи, проблеми, на които ние не можем да се справяме с тях, с каквото и да е, освен с пост и молитва. Така че наистина ще бъда благодарен, ако просто сте внимателни тази сутрин към получението. Така че, когато ти успяваш да си наложиш това като традиция, да кажеш, аз искам да постя всяка седмица, или аз искам да постя в месеца веднъж, или аз искам да постя всяка първа неделя и последна неделя, независимо от дните, в които ти си поставяш като цел. Това се нарича себеуправление. И когато ти си го налагаш като принцип в живота, айде да не кажем правило, защото звучи малко по-различно, но ако ти си го наложиш като принцип и кажеш, аз искам това да го направя, то това е момента, в който ти помагаш на себе си да се развиваш в самодисциплината. Ти казваш, аз искам да го правя, това е момента, който ти влизаш в този пост само защото си го поставил като принцип, като правило в живота. Не, че това е нещо, което може да ти каже, ама то не трябва, нали, да бъде някакси наложено, то трябва да бъде от водителство. Не, то винаги е добре, когато е от водителство, но когато също ти си го налагаш на себе си, това показва твоето стремеж и твоето желание да бъдеш принципен и да бъдеш стоящ пред Господа правилно. Винаги, когато се въздига въпроса Данаилов пост или за пълен пост, това е Данаилов пост, пост, от който ние постаме на плодове и зеленчуци, без месо, без млечни продукти и така нататък и така нататък. Винаги тук изниква някакви, айде да не кажа конфликти, въпроси, на които ние не можем да отговорим, честно казано напълно. И винаги това е бил един спорен момент, в който ама може ли да ядем това, може ли да правим компромис, това, може ли това. Вижте, тук идеята не е да бъдем концентрирани чак толкова на това какво ядеш, какво правиш, така нататък, а доколко позволяваш духът ти да бъде дисциплиниран в това да търсиш Господа, в това да четеш. И тези, които не са постили в Данаилов пост и са скептично настроени към Данаилов пост, направете го и ще видите колко ще бъдете благословени. И всеки път, когато ние постиме Данаилов пост и го правим заедно, ние сме благословени. Благословени сме от дисциплината, благословени сме от това да четеме редовно, благословени сме от това да се молим редовно, благословени сме от това да можеш да наложиш на себе си. Отново говорим за самоуправление. Да кажеш на себе си, не трябва да ядеш хляб, не трябва да пиеш това, не трябва да ядеш това, не трябва да правиш това, не трябва да говориш това, не трябва да говориш онова, не трябва да правиш еди си какво. И тук отново можем да виждаме в този пост, че това е нещо, което отново ни приближава до Господа. Така че, пак казвам, към всички от тези, които са скептично настроени към този пост, моля ви, не бъдете. Това е библейски принцип, това е нещо, което Данаил е направил в един от най-важните моменти в живота си. Казва Словото, че когато той се посветил на това да пости пред Господа, Библията казва, че в деня, в който той е влезнал в този пост, Господ му изпращал отговори. Тогава се е вдигнало цяло небесно воинство, заради което трябваше да воюва с царя на Персия, в който ни казва, че този ангел трябваше да дойде до Данаил и да му даде вести, да му даде отговор на неговият пост. Така че вярвам, че в този пост ние получаваме отговор от Господа. Има също така и пълен пост, който Библията описва, или както ние казваме, огнен пост, и той е огнен пост, в който ние казваме, нали, постиме без да пием вода, без да се храним или каквото и да е. И тук това е един пост, в който трябва да бъде по-краткосрочен, тъй като човешкото тяло не може да издържа на толкова голямо напрежение относно хляб и вода. Само 2 души в Библията са описани, които са постили 40 дена и 40 нощи, освен Господа, който дори за него се казва, че
той не яде хляб, който ни дава да разбираме, че може би е пил вода в пустинята, докато е преминал оттам, но само за двама души, които са били в плът хора, които са успяли без храна и без вода 40 дни, 40 нощи, това е Моисей и пророк Илия. Но ние не сме Моисей, нито пророк Илия, затова е препоръчително да не пробвате такъв пост, само ако Бог не ви го каже. Така че това са горе-долу въведение към това, което аз искам да кажа, защото постът е разнообразен и той е различен. Постът е нещо, което не можем просто да си го поставяме и да кажем, но той е правил така и аз ще го правя така и няма друго значение. Не. Постът може да бъде индивидуален, той може да бъде традиционен, той може да бъде провъзгласен. Има различни видове пост, в който ние стоиме пред Господа и постим. Но за това, което тази сутрин искам да погледнем заедно, се намира в Ездра 8 глава. Искам да четем стиховете 21 до към 23. Тогава прогласих пост там при реката Ахав. Чуйте, за да се смирим пред нашия Бог и да просим от Него добър път за нас, за чадата ни и за целият ни имот. Я ще кажа амин. Защото ме беше срам да поискам от царя войници, конници да ни пазят, чуйте, от враговете по пътя. Понеже бяхме говорили за царя, казвайки, ръката на нашия Бог е за добро над всички, които го търсят, а силата му и гневът му са против всички, които го оставят. Постихме и се молихме на нашия Бог. За това, чуйте, колко е красиво това. За това, за кое за това? Заради това, че Ездра е решил да пости заедно с останалите, които са били с него, понеже това е провъзгласен пост, казва, заради това, казва Господ, ни е послушал. Сега, тук идва един момент, в който, ако ние четеме 7 глава, днес няма да я четеме 7 глава, ако ние четеме 7 глава, ние можем още от първите стихове да разберем, че Ездра е потомъкът на Арон, който беше първосвещеник и той също става свещеник, защото беше син на първосвещеник или по-скоро там идва неговото родословие. Ездра е роден във време, в което Господ го избира, още когато Еремия дава пророчество за него в 29 глава, ако не се лъжа на Еремия, има едно пророчество, за което Бог казва, че след като минат 70 години на пленничество за това, че израелтяните бяха в плен в Вавилон, Бог казва, че мислите, които имам за вас и така нататък, това всъщност не е просто текст, а това е един момент, в който това е пророчество за онова, което трябваше да настъпи в живота на израелтяните. Или по-скоро те да достигнат до свободата от пленничеството, което са попадали. 70 години, и това е едно от пленничество, в което те попадат. Те попадат на различни етапи в пленничество по царството на Навуходоносор и докато те са били там, Господ, пророкувайки тяхното освобождение чрез Еремия, издига Ездра, в който Ездра се появява като свещеник и като книжник, който всъщност Библията също ни казва, че той е бил един от хората, които дълбоко са познавали, са получавали върху закона на Моисей и е разпознавал писанията в дълбочини изключително много. Библията казва, че един ден той е имал искане към цар Артаксес, ако не се лъжа името му. Точно така. В първи стих на 7 глава се казва, той имаше изискване към него, отивайки към него, той има изискване за това този цар да освобождава израелтяните, да ги освобождава от Вавилон, за да бъдат пренесени там, докъдето той е тръгнал да ги заведе. Искайки това нещо от царя, минава се изключително малко време, в което царя взима и пише писмо до Ездра и казва така: твоите искания са били чути от мене. Аз ти позволявам да извеждаш свещениците, левитите и тези, които са в плен. Всеки, който поиска, може да излезне заедно с теб. Може да прочетете 7 глава и ще видите тези неща. От 1 до 8 глава Ездра е страхотна книга, в която ние виждаме всичките тези събития, в които ние достигаме до нашата 8 глава
в стиховете от 21 до 23. Така че, защо вярвам, че тази сутрин Господ ми дава да четеме тези стихове и да разсъждаваме относно поста в тези стихове? Защото постът, който ние влизаме и постът, в който ние обявяваме, ние го правим провъзгласен. Защо е провъзгласен? Защото вярвам, че това е времето, в което ние всички трябва да постим. Взимайки Езра тази част от пленниците, които са били в Вавилон, той тръгва да излиза и в това пътуване около 4 месеца те достигат до едно място, което се нарича реката Ахав. Достига до това място и за кратко време Ездра спира и казва: нека да направим шатри тук, нека да опълваме шатрите и да стоим в шатрите. И докато те стоят в шатрите, Ездра прави нещо много важно. Той казва, че е търсил някои от Левиевите потомци, които да дойдат при него, за да му предаде нещо. И това, което трябваше да бъде предадено в ръката на Левиевите, казва, че нямаше нито един. И затова той казва: нека да извикаме по-видните мъже. И тогава той предава целият имот, който имаха. Понеже те, излизайки от Вавилон, те взимаха имота, който трябваше да бъде пренесен до израелтяните, до израелският народ, за да може с тези неща, които те имаха, да служат на Господа. И това е имотът, който е бил на Господа. И този имот, забележете, че трябваше да бъде предаден в ръката на онези, на които са били важни, на онези, които знаеха как да управляват и как да служат на Господа. Интересно ли е това, което казвам? На някой да, на някой не. Само тези, които обичат да четат, разбират това, което казвам. И тогава ние разбираме, че този човек, стоейки на едно място, казва така: нека да провъзгласим пост. Защо провъзгласява точно в този момент? И ако ние четеме малко по-надолу, казахме, че него го беше срам да поиска от царя. Беше го срам, за да поиска конници и войски. Знаете ли защо? Защото излизайки с искане пред този цар за това, че Господ, за това, че той трябва да освободи хората от плена, в който те са били, той казва така: моя Бог е добър Бог. Моя Бог ще ни пази по пътя. Моя Господ е този Господ, който ще направи всичко възможно ние да бъдем освободени. Нали, перефразирам думите на Ездра. И когато той седи там, той е бил поставен пред два избора. Единият избор е да вземе помощ от царя, и другата алтернатива, която беше, е да потърси помощ от Господа. И повярвайте, често пъти, когато ние сме поставени пред това дали да се възползвам от услугите на друг, ние винаги избираме да бъдем възползвани от услугите на друг. Особено тогава, когато ние познаваме някой, който има някакви възможности, ние казваме: нали, аз познавам този човек, който ще ми помогне с определен ресурс. Или аз познавам този. Знаете ли защо? Защото царят в обращението си към Ездра се обръща като към мили, като към скъпи. И знаете ли какво означава това? Че царят е бил на негово разположение. И знаете ли какво означава също това? Че ако Ездра е казал на царя: аз имам нужда от войници, аз имам нужда от конници, аз имам нужда от ресурси, за да отида до това място, на което трябва да отида, знаете ли, царят щеше да му подсигури. Но тъй като той вече е заявил, че Бог е добър и Господ е добър, както ние често пъти, изразявайки вярата ни в Господа, за това какво Бог може да направи, за това как Бог може да го направи. Знаете ли, често пъти по време на трудност ние се обръщаме не към Бог, а се обръщаме към хората. И нашето разчитане не е чак толкова към Бог, а е по-скоро към хората. Но Ездра, стоейки на това място на река Ахав, той казва така: аз провъзгласявам пост. Знаете ли защо? Защото е по-добре да вярваш, отколкото да разчиташ на хората. По-добре е да вземеш момента, в който да го повярваш в това, което Бог може да направи, отколкото да разчиташ на ресурса на някой друг. Само заради това, че ти познаваш някой, или само заради това, че имаш богати приятели, или само заради това, че някой може да ти помага. Това не е момента, в който ти трябва да бъдеш уповала на него. Не, но най-правилният момент за нас е, в който, когато ние попадаме в трудното време и в трудната ситуация, е времето, в което ние трябва да провъзгласяваме пост. И вярвам, че когато ние, стоейки като църква заедно и провъзгласяваме пост, не е защото ние разчитаме на ресурс отвън, а ние разчитаме на ресурса, който е горе, защото онзи, който е горе, може да помогне повече от онзи, който е в света. Знаете ли, често пъти, когато ние попадаме в такава
такава ситуация, когато ние казваме, Господи, ние те молиме. Знаете ли, често пъти недоверието ни към Господа за това, което Той може да направи, е в повече. И ние повече се доверяваме на онези, които могат да ни помогнат отвън. И ние говорихме в една от проповедите, че когато аз помагам на някой, винаги очаквам някой да ми го върне, нали? И когато аз съм способен да помогна на някой, винаги като че ли имам очакването някой да ми го връща, само защото аз съм го направил. Нали? И говорихме в очакването. И знаете ли, често пъти нашето очакване продължава и продължава и продължава да бъде в хората. Но знаете ли, ако ние се научим да уповаваме, да очакваме повече от Бог, повярвайте, че това ще променя нашето отношение към Него. Не просто да го изкажем в молитва, а това ще промени поведението ни. И този цар, излизайки, този човек, този свещеник, излизайки, казва така, аз провъзгласявам пост. Какво означава да провъзгласява? Означава, че той го казва публично. Казва го публично и събира народа и казва, вижте, момчета, ние сме тръгнали натам, обаче ние имаме нужда от нещо. Ние имаме нужда от намесата на Бог. Знаете ли защо? Сколко от вас, ако ние, знаете ли често пъти какво ние правим, нека да го кажа по този начин. Когато ние разпознаваме Божията воля за нещо в живота ни, че Бог иска да направи нещо в живота ни, знаете ли, ние изпадаме в сигурност. Каква сигурност? Ние си казваме, щом Господ го и казва, Той ще го направи. И знаете ли, изпълнявайки пророчеството на Еремия, Ездра, изпълнявайки това пророчество, той отива там с знанието, че Господ е този, който освобождава народа и Той е избран за да освобождава народа. Ако може би аз бях на негово място, може би бих си казал така, аз отивам там, взимам народа и ги завеждам на място, на което Господ ми показва. И филма приключва. Обаче той... Абсолютно. Обаче той, знаейки, че той е човекът, който трябва да отиде с изискването, както казах вчера, че Моисей беше този, който отиде до фараон с изискването за това народа да бъде освобождаван. Ние виждаме отново тази история. Ние виждаме отново как свободата на някой зависи от това, доколко ние сме готови да конфронтираме някой заради свободата на някой друг. Okay? И този човек, отивайки там с изискването да бъдат хората освободени и стигайки на едно място, той стига на едно място по палатки и казва така, ние сме едва тепърва започнали да тръгнем към Израел. Обаче тръгвайки към Израел, там казва, че има какво? Има разбойници по пъти. Ако ние четем 8 глава по-натам, ние ще видим, че има разбойници, има хора, които могат да им повредят. И заради това, че той изпада в някакъв момент, в който разбира, че има нужда от Бог, въпреки че Бог им казва да отиде там, те влизат в пост. По някой път ние си казваме, о, Господ ми дава тази работа, Господ ми прави това, Господ ми прави онова, Господ ми прави трето, той ще се погрижи за всичко. Не. Аз искам да ти кажа, че когато Господ идва с послание в живота ти, е времето, в което да кажеш, Господи, защити го това до край, защити го до неговото изпълнение. Моля те да остана верен към това изпълнение до края. Нека, Господи, онова, което имаш за мен, аз да бъда верен. И как става това? Става с пост и молитва. Когато Бог ни обещава за нещо, което Той ни дава, в което ние трябва да получаваме, това не означава, Бог ми го обещава, Той ще ми го дава. Не, това е времето, в което ние трябва да стоим, да се молим и да постим и да кажем, Господи, Ти си го обещал, обаче аз го искам и стоя за Твоята защита, за Твоята протекция да бъде върху това пророчество. Аз искам, Господи, това, което Ти го имаш за мен, аз стоя в пост и молитва. Аз стоя в пост и молитва, защото разбирам. Пак казвам, ако аз може би бях и си казвам, о, царя, мой човек, царя, мой човек, няма никакъв проблем, дигам един телефон, той ми изпраща цяла армия. Не, този човек не е действал така. Този човек не е разчитал на властта на царя. Този човек не е разчитал на това, което му беше на разположение, защото конниците и войниците, поне той каза, беше ме срам да поискам това от царя. Защо? Защото той е провъзгласил своята вяра в Господа и казва, моята вяра, моят Бог, моят Господ може да го направи това. И когато той е излезнал с тази претенция за това, че вярва в Бога, той е показал точно това. Как разчита на Бога. Как в трудното време разчита на Бога. Как в трудното време не се осланя на някой отвън, а се осланя на Господа. Как в трудното време казва, аз разчитам на Бога за избавлението на народа. Аз разчитам, нито на себе си не разчитам, нито на конниците, нито на войниците на царя, нито на ресурса, който царя има. Аз разчитам само единствено на Бог. И това е времето, в което, влизайки в пост, ние осъзнаваме, че единствената ни връзка е само Той. Постът ни пред Господа не е просто отричане от храна, а то е велико действие за промяна на Божията воля към нас. За искането на Божията воля тя да бъде върху нас.
Ето аз вярвам защо, ако точно сега според тази проповед, тук аз съм благословен, не знам за вас. Но това ме научи на нещо мен, докато четях и се подготвях за тази история. Защото когато попадам в трудности, просто не трябва да разчитам за помощта на някой друг отвън, а трябва да разчитам на Неговата помощ. И когато разчитам на Неговата помощ, е време за кое? За пост и молитва. В трудното време този Ездра е разпознавал времето и нуждата си от Бог. Разпознавайки нуждата си от Бог, той не е оставал пасивен в ситуацията, а той е потърсил Бога в пост и молитва. Обаче този лидер, който излиза там, той не казва, не, аз ще постя само защото искам да го правя. А той активира всичките хора, които са били с него. Този човек активира всичките и казва, аз провъзгласявам пост. И ако вие искате да видите победа, нека да постиме пред Господа. Нека да търсиме Господа. Нека да искаме Бог да ни послуша. Нека да искаме Господ да ни помага. По някой път ние си казваме, защо трябва да постим? Защо трябва да се молим? Знаете ли, постът не е важен само на пастора. Постът е важен на всички. По някой път ние, не знам дали е нужно да го кажа, но ще го кажа. Така или иначе. По някой път влизаме 20 души в пост, обаче накрая оставаме 10. Или оставаме 8. Само защото някой друг пости на мен точно сега ми се прияде нещо. Или само защото цяла година мога да не се сетя нещо да ям, обаче точно когато съм в пост, нещо не ми се пости. Мога да отида цял ден на работа гладен, обаче точно когато съм в пост, точно в 8 часа, като стана много съм гладен. Не, сега е времето, в което трябва да постиме. Има време, казва Еклесиаст, за всичко. Има време за всичко. Защо точно когато ние влизаме в пост, започваме да се съжаляваме? Самосъжаляваме. Колко от вас го правят? Неделя поста, всичките ми приятели, след като приключваме църква, всичките брати и сестри отиват някъде да ядат сладолед. И аз точно сега ли в пост, Господи, ето всички отиват да ядат сладолед, аз не мога, защото съм набожния. Баш когато постиш, всички се събират, дайте да си направим грил или нещо там. Баш сега ли трябва това да стане? Господи, няма да забравям, един ден влиза в 3-дневен пост и това беше втория ден. 3 дена пост, обаче това беше пост без никаква храна. Само на сок и вода и посред нощ ставам, отивам в хладилника, взимам сока, взимам една чашка, обаче такъв пия нектарин, защото е по-гъст, по-силен такъв. Сипвам с една чашка, пиеш се 10 минути, огладняваш пак. И аз на втория ден отивам, излиза малко навън, четох, правих, излизах малко навън, идва оттам някъде Георги и още там 2-3. Дайте да си правим, казва, грил, това ще правим, това ще правим, те ще правим. Аз си казвам, Господи, защо бе? Аз ли съм най-грешния? Защо трябва да се измъчвам така? Знаете ли какво Бог ми казва тогава? Има време за всичко. Има време за всичко. Не, точно когато идва време за постът, ние огладняваме, разболяваме се, един пребледнява, трети му е лошо, четвъртия на работа, пети не може да издържа, шефа му много го натоварва с работа, баш сега му е толкова студено, това не може да прави. Винаги нещо се случва, само когато обявяваме пост. Не, аз вярвам, че когато обявяваме пост, не е време за мрънкане. Когато обявяваме пост, ние влизаме в пост, защото ние търсиме Него, ние търсиме Неговата воля, ние разчитаме на Него. Без никакво значение във времето, в което се намираш. Когато Бог идва в живота ти, когато Той те води към това да постиш, е времето за пост. Чуйте, там при реката Хав, казва, те влезнаха в пост. Първо, за да се смирим пред нашия Бог. Знаете ли, често пъти аз виждам в днешно време, като че ли повече и повече, колкото по-успешни са хората, толкова са някакси повече разчитаме на други неща, но само не и на Бог. Но ние виждаме как тези велики мъже на вярата са разчитали повече на Бог тогава, когато са били в най-добрия си момент. Ето защо винаги съм казвал, че когато ние имаме добър сезон, трябва да разчитаме на него. Нека казва да влезнем в пост на първо място, да смирим себе си. Какво означава да смириш себе си?
означава да имаш дълбоката и силна връзка и взаимственост с Господа. Да смириш себе си означава да признаваш Господ, че Господ е този, който оправя пътя ти. Да смириш себе си пред Господа означава да влезнеш в смирение и да не признаваш себе си в това, което правиш, а да разпознаваш, че само Той е причината, поради която може да се случи нещо добро в живота ти. Да смириш себе си не е нито поза, нито външен акт, а е вътрешно усещане за това, че ти си нищо пред Господа. И когато го казвам, ти си нищо пред Господа, никога не съм го казвал в контекста на това ти да се считаш за нищожество. Но не, смирението е да кажеш, аз не разчитам за себе си, а разчитам на Него. Уповавам на Него и търся Него. Смирението е дори когато виждаш Божието намеса в живота, дори когато виждаш Божият отговор за тебе, за това, което трябва да стане, ти разчиташ на Него. Дори когато Бог ти каже нещо, което ще се случи в живота, ти постайки, смирявайки се пред Него и казваш, Господи, аз се радвам на този успех, който ти ще ми даваш. Но аз, влизайки в този пост, аз почитам Тебе и казвам на Тебе, че Ти си този, който принадлежи. Аз принадлежа на Теб. И знам, че това, което ти ще направиш, го правиш, защото ти го искаш да го направиш. Не защото аз мога да го направя, не защото аз имам силата да го направя, не защото мога аз да направя със свои собствени усилия. Смирявайки се пред Господа, означава, че признавайки Него, имаме ли стабилно семейство и когато ние смиряваме себе си пред Господа, ние разчитаме, че нашето семейство е това, защото Бог е там. Ако ние сме успешни, ние смирявайки се пред Господа, разчитаме, че успехът, който принадлежи на нас, е само защото Господ е там. Много важно е да бъдем смирени. Казва, че върху смирените се умножава благодата на Бог. А на гордостта Господ се противи. Отдавна не сме говорили за смирението в църквата. Но смирението не винаги изглежда бедността, нали? Нито смирението не изглежда онзи, който винаги стои във ъгъла някъде. А да бъдеш смирен пред Господа. Да бъдеш смирен пред Господа. Този човек е искал да отиде в този момент на пост, за да се смирява пред Бога. Второто, чуйте какво казва. Аз не си поглеждам записките. Ние искаме да постаме за добър път. За нас, и казва за чадата ни. За нас и за потомството ни, за нас и за Бог. Знаете ли защо? Защото този човек, излизайки от Вавилон, разпознава, че Господ ги завежда в свободно място. Това свободно място, в което те отиват, в тази свобода, която Господ обещава за тях, за тези пленници, които излизат там. Те отново продължават да постат за път. Знаете ли защо? Защото пътят, през който трябваше да преминат, трябваше да бъде добър за тях. И знаете ли какво означава това? Означава, че защитата на Бог трябваше да бъде поискана върху тези хора. Знаете ли, ние често пъти, когато сме християни, ние сме уверени за много неща, за това, че ще има само добри моменти в живота ни. Или че всичко, което ние го правим само защото Бог ни го е дал и защото Той ни е даденост. Не, всичко има нужда от Божията защита в живота ни. Всичко, което ние имаме, всеки път, който ние имаме, има нужда от защитата на Бог в нашия живот. И знаете ли, когато постиме и казваме, Господи, ние постиме за добър път, тези хора знаеха, че имаха около 4 месеца разстояние. И знаят, че свободата, която Бог ги призовава, е на около 4 месеца разстояние. И по тези 4 месеца разстояние може да се случат много неща. Могат да се случат много неща. Могат да се случат изключително много неща. Могат да се случат за 2 месеца, могат да се случат много неща в живота. И за 1 месец могат да се случат много неща в живота. За 1 година могат да се случат много неща в живота ти. И ти си мислиш, докато ти си в църквата, си мислиш за някакво време, което може да бъде след година, 2, 3 или 5. Могат да се случат много неща за това време. Докато ти очакваш след няколко години да имаш най-добрия брак, да имаш най-добрата църква, да имаш най-добрия партньор, да имаш най-добрите деца, да имаш нещо най-доброто, което Бог ти го е дал. Ти трябва да искаш Божията защита в това време, в което Бог ти дава, в това време, в което Бог ти говори за определено нещо. Ти трябва да искаш Божията защита, защото в това време могат да се случат много неща. О, невисокоумство е, казва Словото на Бог. Не дай да бъдеш толкова високоумен. Не дай да се мисли, че точно тогава, когато си в най-доброто нещо, в най-добрия сезон, в най-добрите взаимоотношения с Бог, това е нещо, което може да остане непрекъснато така.
Трябва да погледнеш дълбоко вътре в сърцето си и да видиш дали сърцето ми пред Господа е правилно. Ние имаме нужда от защита на Бог. Ако има причина, поради която трябва да постиш, е за теб и за децата ти. Ето защо често пъти, когато ние питаме защо нямаме набожно потомство, защо децата ни са такива, защо децата ни са възпитани, някой се умнява да пости за себе си и за децата си. И аз вярвам, че родителите тук не е специално само от към бащи към деца. Аз вярвам, че те го правят и за поколенията. Но ние имаме нужда да постим за децата и за поколенията ни. Ние имаме нужда да постим за църквата ни. Ние като църква да стоим и да провъзгласяваме пост, в който да кажем, ние постим за себе си и за поколенията ни. Ние искаме поколенията ни да бъдат набожни. Ние искаме семействата ни да служат на Бога. Ние искаме децата ни да служат на Бога. Ние искаме ние да служиме на Бога. И ние постиме за това да искаме Божията протекция върху нас. Пътя, който ние извървяваме, да не се пресича някъде. Защото много лесно и ние сме виждали в годините, ние сме виждали как пътищата на християни са били преплитани. Как някой, който идва и вдига ръце и казва свят си, утре вдига ръце на Сашо Жукера. Нали? Ние виждаме как хора, които идват и се покланят пред Господа и казват колко Бог е добър и колко Бог е чудесен и как Бог ги е спасил, може да ги видим в друг момент със съвсем различна светлина. Обиждате ли се? Съжалявам, аз съм обиден. Обиден съм от това, когато видя хората, които днеска говорят с устата си едно, а в другия ден вършат друго. Обиден съм да видя хора, които обичат Господа, които казват, че обичат Господа, а с делата си, с действията си правят точно обратното. Обиден съм да видя хора, които казват, аз уповавам на Бога и вярвам на Господа за всяко нещо, което правя, обаче в другия ден да не се появяват с месеци наред в църквата, само защото трябва да работят повече, да вземат 20 евро повече. Обиден съм да видя хора, които казват, аз обичам Бог и вярвам в Бог и уповавам на Бог, обаче ги няма никъде. Обиден съм на хора, които казват, аз искам да служа на Бог, искам да правя това, обаче с действието се показва, че са най-мързеливите на света. Не трябва да бъдем обидени. А ние трябва да ни щракне нещо вътре в нас, за да си кажем, окей, аз имам нужда от Бог. Аз искам да бъда част с останалите, когато постат, аз искам да бъда част от това. Защо? Защото това е моето решение към моето взаимоотношение към Бог. Аз искам да го правя това, защото аз търся Бога. И уповавам и разчитам на Него, защото знам, че днес, както, вижте, никой не е дал гаранция за това, че аз съм пастор и аз ще остана такъв до край. Аз трябва да бъда много внимателен към себе си. Аз трябва да стоя непрекъснато пред Бога, стоейки в пост и молитва за това да извървявам пътя до край. Защото в годините ние сме виждали как толкова много силни помазани хора, които са държали микрофони, са говорили в едно време за Господа, ние сме ги виждали в друг сезон съвсем различна светлина. Само заради това, че там може би някъде се объркало нещо. И ние ето защо Библията казва, Словото казва, бъдете будни и трезвени. Няма друг по-силен момент да бъдеш буден и трезвен, ако не си в пост и молитва. Няма по-друг силен момент, в който да бъдем будни и трезвени тогава, ако ние не сме в пост. Никой не е дал гаранция за това, че някой от нас може да извървява пътя до края. Само Бог е гаранцията за това. Само Бог е гаранцията за това. Казва провъзгласения пост, който направих, казва е за тях, е за децата им, за поколенията им, за времето им. Нека да четем 31 стих, който така или иначе съм си го маркирал на същата глава. Казва, тогава на 12-тия ден, първия месец, станахме от река Ахав, за да отидем в Ерусалим. Чуйте, и реката на нашия Бог бе над нас за добро, да ни пази. Когато те са тръгнали, чуйте, те в 11-тия ден от пътуването си, те наслагат шатрите и казват, даже преди това, те наслагат шатрите и влизат в пост. След като обявяват пост на 12-тия ден, те тръгват и казват, ръката на Бог беше върху нас. И тя беше за добро. За да ни пази, за да ни защитава, за да ни закриля. Как идва ръката на Бог? Как идва ръката на Бог? След като те, какво правят? Постят, влизат в пост.
Ето ти причини защо трябва да постиш. Заради добротата на Бог. За да искаме добротата на Бог. Ръката на Бог беше върху нас, за да ни пази. От разбойници по пътя. Защо? Защото за какво постеха? За добър път. Те постеха за добър път. И онова, за което те постеха, ние го четем в 23 стих, защото когато те постеха и молеха, Господ какво направи? Ги послуша. И Господ ги послуша, за да им даде добър път и за да бъде ръката им на тях и за да ги пази, за да ги защитава. Не знам, ние в тези 3 стиха можем да направим поредица в поредицата на това, защо ние трябва да постиме. И защо е нужно ние да постиме. Имаме нужда от това. Имаме нужда от това. Никога не е настъпило съживление без пост и молитва. Никога не е настъпило реформация без пост и молитва. Никога не е настъпило промяна без пост и молитва. Никога не е настъпило нещо различно в ситуацията, в нацията, в семейството дори, във възпитанието на децата без пост и молитва. Всичко би било като ритане срещу остен. Знаете ли какво означава това? Да правиш нещо, да не видиш резултат. Докато не започнеш, не да прилагаш просто практики, които са в твоите сили, а да прилагаш духовни практики. Дори тогава, когато изглеждаш най-глупавия по целия свят, дори тогава, когато изглеждаш най-малумния, тогава, когато изглеждаш като че ли риташ срещу остен, но тогава, когато Бог увери силно в сърцето ти, ти да кажеш, аз ще го поставя това пред Бога. Когато Господ увери силно сърцето ти за нещо и тогава, когато ти знаеш, че сам не можеш да се справиш, нямаш нито силата, нито капацитета, нито ресурса, за да се справиш с определеното нещо. Но когато знаеш, че Бог го положи толкова силно вътре в духа ти, в личността ти, да кажеш, Господи, аз го предавам на теб. Защото е по-лесно да вярваш, отколкото да искаш. Това не сте го чули. Не, аз можех да искам и конници, можех да искам и войници, защото така е по-лесно. Обаче аз решавам да вярвам на Бог за това, което Той ще направи. Аз решавам на Бог да вярвам за това, че Той ще оправи пътя ми, за това, че ръката Му ще бъде върху мен, за това, че ръката Му ще бъде над поколенията ми, за това, че ръката Му ще бъде на децата ми, за това, че Той ще ме пази от изродите по пътя, за това, че Той ще ме пази от демони по пътя и за това, че Той ще ме заведе в свободата и в обещаната земя, защото Той го казва за мен. Аз ще стоя в това да търся Бога. Аз ще посветя себе си в това да постя и да се моля. Аз няма да разчитам на ресурса, който отвън. Аз ще разчитам на Божият ресурс, за Божията намеса. Тогава, когато решиме да постим и да се молим. Не да разчитаме на друг ресурс, а да разчитаме на Божия ресурс. Лесно е да работим и да печелиме пари. Това е много лесно. Ама не е лесно, когато нямаш да го вярваш, че Бог ще го направи за теб. Повярвайте ми, че знам какво говоря. Повярвайте ми, че знам какво говоря. Много е лесно да отидеш да работиш 24/7 и да печелиш пари и да кажеш, аз работя и печеля. Но не е лесно тогава, когато нямаш да вярваш на Бог, че Бог може да снабди нуждата ти. Много е лесно да повярваш за неща, които ги имаш, но не е лесно да вярваш за неща, които нямаш. Постът и молитвата отключват Божия ресурс за твоя живот. Постът и молитвата отключват Божието сърце и намерение за твоя живот. Постът е времето, в което ти казваш, Господи, аз съм на Твое разположение и онова, което Ти имаш за мене, направи го. Онова, което Ти си казал за мене, направи го. Онова, което Ти имаш за мен, направи го. Какво ще стане, ако не ям един ден? Какво ще стане, ако не ям една седмица месо и не ям риба и не пия всичките тези неща? Какво ще стане? И ми разваля проповедта точно сега, молят.
Не ми разваля проповедта точно сега. Няма да има губещи в ситуацията, повярвайте ми. Ще се промени, но това ще бъде живота ти. Това ще бъде отношението ти, това ще бъде сърцето ти, това ще бъде мисленето ти, това ще бъде вярата ти, това ще бъде упованието ти, това ще бъде да признаваш Него във всичко. Това ще се промени тогава, когато ти се предаваш на пост пред Господа. Постът не е просто да кажеш, аз днеска няма да ям, защото съм решил да постя. И последното нещо, за което той казва, е за целият им имот. Ездра е казал, нека да постим за имота си. Колко от вас някога са постили за финансите си? Освен Киро, Сара, Янка, и аз съм го правил. Според Библията имотът, който Господ ни го дава, не е богатство просто. Затвори вратата, моля те. Ездра казва на Господа, нека да постиме за имотът си. И ако ние четеме надолу, той казва, че потърси някой от Левиевото потомство и когато не е намерил нито един, казва, че е извикал видните мъже, за да им разпредели златото, среброто, мета и всичко, което те имаха, защото то трябваше да послужи за Божия храм. Спомняте ли си историята, в която, когато Моисей стои пред фараона и казва, остави народа да послужи на Бог, какво казва фараон? Нека да отидат. Но как да отидат? Нека казва стадата, златото, среброто, имото, което го имат, нека да го става тук и така да отидат. Какво прави Моисей? Не. Ние го искаме това всичкото за нас, защото то трябва да бъде за Бога. Ние искаме да го служиме на Бога. Ние искаме да го даваме на Бога. Ние искаме да се поклониме. Защо трябва да имаш имот? Защото имотът, който имаш, трябва да послужи на Божието царство. Това не ви харесва. Не. Имотът не е за вас. Имотът е за Бога. И ако някой трябва да се моли за финансите си, и ако някой трябва да се моли за парици, знаете ли, веднъж казах на Господа, Господи, благослови банковата ми сметка, и една сестра така ме погледна и казва, защо този пастор се моли така? Защото пастор се моли така. Защото когато нямаш, то тогава е болно, но когато го имаш, трябва да го имаш и да го даваш на Бога. Защото когато трябва да имаш имот и когато искаш имота да кажеш, ето Господи, аз имам имот, но аз го давам на Твое разположение. Моят имот искам да служи на Тебе. Дали ще бъде в пустинята, дали ще бъде в храма, аз искам моят имот да служи на Тебе. Знаете ли кое е различното от това да имаш имот от Бога и да печелиш пари? Това е когато отидеш 24/7 да работиш, за да вземеш пари, и те няма нито на работа, нямате нито в църквата, нито да четеш, нито да се молиш. И когато взимаш, и когато идваш на църква, да се преброиш жълтите стотинки, да ги пуснеш, защото нямаш други да даваш. Това е богатство, което е прилепено сърцето, и Библията казва, не си събирате такова богатство. Ние сме против онова богатство, което искаме само да бъде за себе си. Но Библията никога не е била против имота, който винаги служи на Бог. Библията никога не е била против имота, който служи на Бог. Искам да ви науча на една тайна. Постете за заплатите си. Постете за финансите си. Постете за парите си. Но знаете ли как? Като кажете, Господи, това не са мои, това са Твои. Научи ме какво да правя с тях.
Научи ме какво да правя с тях. Научи ме как да давам на Теб. Научи ме как сърцето ми да бъде готово да Ти дава. Колко от вас, когато идва момент, в който трябва да давате, се скъпите? Много сме, нали? Идва Сашо Жокера на ухото ни и ние пускаме по 500 евро само за да се покажем пред камерата. Нали? Колко сме добри, нали? Ако кажем, давам тези 500 евро за църквата, и кой ще ме види там, кой ще ме признае? Кой ще ме признае там? Защо трябва да си дам парите на църквата? Кой ще ме признава там? Обаче на Сашо Жокера така правим. Обиждам ли? Съжалявам, и аз се обиждам. Ние не знаем къде да даваме. Не знаем как да даваме. Ако ние се научиме как да даваме и къде да даваме парици, тогава сърцето ни, знаете ли, когато каже Господи, благослови банковата ми сметка, тогава ти знаеш защо искаш тази сметка да бъде благословена. И когато казваш, Господи, благослови трудът на ръцете ми, когато взема заплатата, Господи, първите плодове да ги дам на Теб, първото да го дам на Теб. Ние не трябва да научим хората да дават десятци. Защо? Защото не трябва. Защо не трябва? Защото ние трябва да знаем, че онова, което е наш, трябва да се остане за нас. Ние не трябва да научим хората, когато ние правим нещо да дават. Защо? Защото не се е било правило така по насила. Трябва всеки да дава според както е решил в сърцето си. В годината един път на Коледа и един път на Възкресение. Всеки според както е решил в сърцето си. Тези набожни номера. Ние трябва да кажем, Господи, благослови имота ми. Защото искам имота ми, който дава. Знаете ли какво е направил Ездра? Трябваше да дава имота на тези, които трябваше да научат да го носят. Знаете ли защо е извикал видните мъже? Защото видните мъже знаят как да разпределят имота на Бога. Той не го е давал на някой, който просто е бил така с него. А той го е давал на видните мъже. Знаете ли какво означава видните мъже? Онези, които разбират сърцето на Бога. Защото видните мъже, които разпознават Бога, знаят да управляват имота, който казва, той имот не е мой, той имот е на Бога. И каквото и да имам, това не е мой, а той е негово. И когато има нуждата за царството, аз съм готов да го давам, защото мой имот трябва да бъде на негово разположение. Не е грешно да се молиш за парите ти. Грешно е да се молиш да не ги даваш и да не ти ги взима никой. Не е грешно да кажеш, Господи, благослови ме. Грешно е да кажеш, дай още и дай още и дай още. Знаете ли само кой казва дай още? Притчи според притчи, знаете ли какво казва? Само адът казва дай още и тя е ненаситна. Само ада го казва. Но онзи, който разбира, че е благословен и в малкото, и в заплатата може да си каже, аз съм благословен. Защото имотът ми не е мой, той е Божий. Ние не искаме да си даваме парите, защото те биха послужили на някой друг. Не се пушете да се молите да постите за имота си. Но не забравяйте, когато Бог благославя имотът ви, то да бъде Негов. И да бъде на Негово разположение. Знаете ли колко пъти с Сара сме страдали и си казвахме, Господи, защо нямаме там да посеем, там да даваме, това да правим, това да правим. Обаче знаете ли от какво ме е страх? Когато Бог ни благослови, дали ще кажем същото? Дали когато Господ ни благослови, ние можем да кажем същото? Дали когато искаме да даваме, когато нямаме и си казваме, ако бих имал, колко бих дал? Не, това не е страшно. По-страшното е да имаш и да не даваш. И ако можеш да се молиш с това, Боже, благослови имотът ми, защото го нямам, дали можеш да го кажеш дори когато го имаш и да кажеш, Боже, благослови имотът ми, който го имам, защото аз искам това да бъде Твой? Провъзгласен пост. За смирение, за нас и за децата ни, за поколенията и за имотът ни.
И целта на това благословение за този имот е за да служи на Господа. Не е имот, който да задържим и да правим съкровище от него, а имот, който да служи на Господа. Защото той е знаел, че този имот трябва да отиде да достигне един ден до храма и това да послужи на Господа. Аз ви благославям и ще спра точно тук с тази проповед.